Vet en situation mitt tack det är mitt jag sitter här med en bra vi minns att det är internet kan nu ska ni se vi nu kan ta sig grej ah det är du alls nu en reaktion det kan då buton till mig på det nu what the fuck bara på sig grej då mig se Zapaciu. Nec. Ustave, what the fuck, nec. Nu m-am putut scutea. Uitați. Asta. Da, scacei. Wow. Nu cum ne-am răsut repa. Ne znam. What the fuck. Zimigo, muito zimigo, gostei. Não vou já ver o zimigo. Tica, tu gostou se esteglir? Não gostei o samia. Pro, de pogote. Isco. Momento. Cam. Tuca и стигаме точно на пътя за Маку. Така. След малко ще се отрепа, че ми умръзва вече. Тук има и много големи нива. What the fuck? Видяхте ли какво стана? Сега ще ви покажа какво става. Ето на това, гледайте сега, погледнете. Гледайте. What the fuck? То сега го сванах. Къде, на къде, на къде? What? Минах нивото. Маш. Ехне. И дирек, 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 дирек. Кой е това? Я скучвах морка. Спирам клипчето за малко и идвам. Погледайте рекламата, след малко ще дойде. Така, върнах се. Какво става? Така. Запал лего. На. Втория. Я. Да. Тук не става. Тук обаче почваме да играем. Така. Мега чудесната игра. Съседам, че ще е превърта.
Dați turnul tău, e. Nu e examen. Спирам да играя, защото трябва да се насуда на едно ястие. Това беше от мен, Мита Кадес Димитров. Иначе ми се пише отгоре в YouTube Мити Димитров и по-надолу ще видите една снимка с едни очила и с един iPhone S5. Така, това беше от мен. Ще продължавам да снимам клипчета и на игри, и на филми, и на тези неща. Има много добри момчета, които трябва и си заслужават и да съберат абонати, лайкове, харесвания. Това са Вени и Яни. Така, да, те са много добри момчета, добри приятели. И аз искам да съм добър като тях. И в игрите искам да съм много добър като тях. Но във филмите съм много по-добър. Така, айде, това беше от мен. Вени, Яни, довиждане, ако сте видяли този клип.